Това е един от нашите най-добри челници, Duotec Multibeam, който има 1200 лумена, както има и няколко цвята на светлината, зелена, червена и бяла. Сега ще го разопаковаме да ви покажа как става, след което ще обясня и какво е предназначението му на челника. Пристига също с кабелче за зареждане, опътване и самият челник. Челника може да бъде използван и без лентата за глава или закачан за лентата за глава. Когато го отваряте, трябва да му извадите картончето от батерията. Работи с стандартна батерия 18650. Тази, която е в него, е 2200 мАч, която е достатъчна за около 2 часа работа. Тук има и вградено зареждане за USB-C, което е точно където е самия бутон. Бутонът при стартиране свети в зелено, за да покаже дали е зареден. Ако е червено, трябва да бъде зареждан допълнително. Причината да го направим този челник е, че това е най-далекобойният ни челник в цялото портфолио на Duotec. Това е с така наречения TIR оптика или Total Internal Reflection. Събира светлината и я праща доста далече. Как се управлява? Лесно. Един път е далеко, втори път е по-слабо далеко, трети път е широко, четвърти път е по-слабо широко, пети път е загасен. Когато задържите, се включват едновременно и двете. При двоен клик отива на зелено. Още веднъж червено, трети път червено мигащо, четвърти път SOS, пети път изключено. Елементарно. Малко е тежък, за сметка на това и пък с допълнителна лента на главата, която го държи да не падне, да не се свлича надолу. И самият челник е най-евтиния в нашото портфолио. Ако искате да го закупите, посетете duotec.bg.